господин Илиев не стана така очакван мач с голове, с добра игра, като че ли мач на тактическо някакво надиграване? Така не стана, нали, голям спектакъл, но нормално е в такъв мач, където два отбора долу-горе се познаваме добре, като стил на игра и да играем, нали, мисля, че трябваше да малко при нас говоря, за да коментирам гостите. Трябва да имаше повече, май на малко повече креативност, да покажем повече освободеност. Но аз и през седмицата говорих, тая настройка след мача с Спартак, че едва ли не, само трябва да се появим и да победим ЦСКА, не играва лошо сега. Опитвахме се да говорим, нали, с футболисти, че ЦСКА си е винаги ЦСКА, се имат нов треньор, опитват се да играят футбол. Но като цяло стана матч с Заряд, имахме и двата отбора някои положения, не успяхме да отбележим ние, нито те. Така че мисля, като цяло резултата е справедлив. Съжаляваме, че изгубихме два точки, както ние и ЦСКА, но така е футбол. Това излизане принудително на Трупоров нарушили нещо във ваша концепция за този матч, ваша рецепта за този матч? И не, в принцип наруши синхрона долу-горе в защита, ама те и Дидо и Живко се познават, така че нямаше някакви драми. Просто вкарахме нов човек, Ренан, за първи път игра титуляр. Там може малко, нали, да имаме повече изисквания, но като цяло нямаме големи претенции. Нормално е след първи матч да не е това, което знаем като качество. На фона на така точките, които си поделихте, удовлетворява ли лично вас този резултат и на фона на това, което се получи като матч, разбира се? Аз казах като матч, мисля, че трябваше да ние, според за нас, трябваше да малко повече креативност да вкараме, но трябва да дадем служение на противника. Изправихте се срещу сина си днес, по-специален ли беше този бой за нас? Да, за първи път ми се случва такова нещо. Но като тръгне матча, нерви и така, смисъл, нямахме някакви. Но със сигурност беше по-различно от всички други матча.